Киселото мляко. 8 от 10. Комбинация от бавно усвоим протеин и пробиотици. Супер избор като добавка към следобедна закуска. Само гледай да е истинско, не с подсладители и аромати. Пилешкото филе. 9 от 10. Чист източник на протеин, почти без мазнини, усвоява се лесно. И не, хормоните в пилешкото не се предават на човешкото тяло. Те просто не се усвояват по този начин. Освен това има строги регулации, които следят да не се използват хормони и антибиотици. Така че спокойно няма да ти порасне нищо. Яйцето. 10 от 10. Перфектната храна съдържа всички незаменими аминокиселини, витамин А, Д, Е, колин за мозъка, белтъкът е чист протеин, а жълтъкът добри мазнини и микроелементи. Само не ги пържи от черно, за да не убиеш всичко ценно в тях. Скумрия. 9 от 10. Добър източник на протеин и омега-3 мазнини. Помага за хормоналният баланс, мозъчната функция и сърдечното здраве. Идеално за вечеря с салат. Бяла риба. 9 от 10. Лек чист протеин с почти нулеви мазнини. Усвоява се бързо и не натоварва стомаха.